На Танасов ден в Найнат, диетоложката, която смъкна 10 кг от Бритни Спирс, доктор Енджи Касабие. Кой е агент Буда? И как Райна смени коцето с гоцето? Предплатената и активирания водещите на Инат Силвия Драгоева и Марко Селски! Ей, колко добре ни познават колегите вече, браво! Здравей, здравей, народе мой! Честитивен ден на всички атанасовци и атанаски! Вадете бързо тройния лещик, че и да! Според традицията днес се коли черна кокошка, а перата се запазват, защото притежават лечебна сила. Бе, ти ми дай кокошката на мене, паперата си ги задръща, няма нужда, нали? И понеже вече цели 45 секунди не сме споменавали Бойко, предлагам ти сила да наваксаме. Бойко, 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 Бойко. Спокойно, бе, Марки! Бойко не е останал без медийно внимание. Ето, нагледай. Борисов най-споменаван в медиите през 2010-та. Проследени са 7 национални всекидневника, но дори и само в тях името на премиера е споменато цели 6625 пъти. Добре, Силве, че не му обърка името ми на друга дума, се запъна, че ще имаме голям проблем да имаме. Аз веднъж ти кажа го прочетох в рецепта за капама и веднъж в информация за прохода Троян Карнаре. Представяш си ти? Ама само един човек е по-споменаван от Бойко, Силве. Така ли? Кой? Майка му! И като заговорихме за майките, се сетих за Яне Янев. Виж какво пита той днес в днешната преса. Гледай сега. Янев пита Борисов кой е агент Буда. И за да ви го чета цялото накратко, Янев намеква, че Бойко е бил агент на Държавна сигурност с псевдоним Буда. Ама тия психиатри изобщо не си вършат работа, значи просто... И за да изпреваря Яне, аз лично се здобих с няколко от агентурните имена на други видни гербаджи. И така, Цецка Цачева, агент Далай Лама, но може и Данелай Лама. Искра Фидосова, агент Харе Пишна, известно още и като Некама Сутра. Мирослав Найденов, шесторъкия шива. Шесторъкия шива. С едната ръка ти вика здрасти, с другите 5 проверява саламите, нали? Божидар Димитров, Тадж Махал за довиждане. Цецко Цветанов, агент Нервана, защото много се нерви. И Вежди Рашидов, агент Пияно Вишно. Стига с тази политическа сатира, бе, Марки. Слушай, нещо по-така. Аз си купих диска за медитации на агент Будала. Предлагам да чуем парчето от Дзен или изкуството да харесваш Бойко. Я да го чуем. Записът е монтаж, флашките са играчки от зрънча. Будала е вашия бог и Цецко Цветанов е неговия пророк. Явор Дачков лошо, Будала добро, Яне Янев по-лошо, Будала добро. Бойко е истината и Дзена и третото око, Патрашкова Брахма Путра, Будала добро. Шамара е просветление, Банхия е Шаолин, а ти си едно щастливо копеле. Силве Събленчин са... Извинявай, Силве, всъщност исках да питам, ти колко приятели имаш във Фейсбук? По-малко, отколкото в мене. Моля? Шегувам се, бе. Имам 350 приятели, от които 340 са сценаристи. Ама нито един президент, нали? Не, нямам. Виж тогава за какво ти говоря. Президентът Първанов следи Райна във Фейсбук. Леле, да не са открили ловния сезон за пилета? Не знам. Ама голям тарикат излезе, абевето, бе. Аз си мислех, че ходи само за архари, а той и по млади кошути стрелял, нали? А ти разбра ли как точно станала заварката между президента и Райна, а? Не. Казай бързо, че ще гръмна, моля. Добре. Значи, казвам ти. В началото Жорето решил, че става въпрос за Райна Поп Георгиева, нали?
Тая някое старо гадже ли му е, а? Да. Та, она, дето преди години му избордирала на Наполеонките и свобода или смърт. Абе, за Райна княгиня ти говоря, бе, Силвия. Аз тази книга не съм е чела. Какво Така. Значи, в началото Първанов я взел за Райна княгиня, но после чул стенограма с нейно парче и решил, че може да й удари едно вето. Нали? Поканил я на романтична вечеря, тя му пяла на ушенце, после я завел от тях да й покаже колекцията си от ловни пушки. Но без да иска, цитирал част от новогодишната си реч и Райнето хоп и... Какво са правили след това, не мога да ви кажа. Преди 12 часа. Не. Но знам, че когато се събудила, Райнето имала орден Стара планина на едно много скришно местенце. Колко романтично. Романтично, не ми? Двамата толкова се харесали, че решили да запишат съвместно парче. Аплодисменти за дуета на Райне и новото коце! Гоце! Нашата диагноза е луди от любов, тежка диагноза и то за цял живот. Един без друг не можем, все така ще сме, луди от любов сме, нека ни е зле. Силе! Абе, ме кажи, онзи еднорог още ли стои на вратата? Какво? Абе, направо цял ден ме гони по дъгата и ме цели съртишоци, направо ще се побъркаме. Марк, полюционираш, моля те. Да, и това ми се случва също, да, но в момента халюцинирам, Силве, халюцинирам. Защото онен ден си купих соли за вана, ето от този магазин, виж сега. Магазин продава открито дрога в центъра на София. Зачитам. Амфетамини, маскирани като соли за вана, се продават напълно необезпокоявано в специализиран магазин на столичния булевард Витоша. Ужас! Това не са соли за вана, а за нирвана. Точно така се казва и магазина. Нирвана. Голямо прикритие няма що. Да го бяха кръстили направо пригалка. Ох, не смея да си помисля какви други артикули се продават в магазина. Не дай да мислиш, направо гледай. Душ гел Шмъркен Гол с дозатор с принцовка за чувствителни вени. Шампуан от индийски коноп Масур Екстра Волюм. Косата ти омеква, краката също. Паста за зъби на прах Кокаин Актив. Може и без четка, нали? Както и антибактериален крем Нереал Париж с амфетамин С. Бактериите изчезват, но се появяват феникси и минотаври. Марки! Слушай, да ти изглеждам нещо напълняла, а? Ами, като че ли съвсем маличко. Простак! Ще кажеш, не бе, нали аз това те питам? Крий го, значи! Бе, спокойно, бе, Силве. Той и аз приличах на брат Пит, но с времето човек натрупа килограми, масни депа, такива ми ти работи. Отидох при една диетоложка и тя ми вика: никакво месо, никакви цигари, никакво кафе, никакъв алкохол, никакъв шоколад и най-важното, радвайте се на живота! Останете с нас до края, за да се запознаете с диетоложката, която смъкна 10 кг от Бритни Спирс и направи Рейни и Ламбо отново да приличат за показване. Тя може да влезе в рекордите на Гинес, защото записва медицина едва на 13 години. Царицата на гурме диетите, жената, която е на нож с холестерола, доктор Енджи Касабие. Но преди това вижте какво е общото между акулата и майчиното мляко. Да не е Венета Райкова. Нямам идея, но инак продължава след лъжвериша. Благодаря, народе мой, благодаря. Значи, като разбрах кой ще ми идва на гости тая вечер, така се комплексирах, че тутък си реших да мина на диета. Значи, сутрин си хапаме едно хубавичко, защото нали всеки знае, че закуската е най-важното ядене за деня. Но след закуска съм на пълна диета, да, чак до обяд.
На обяд, естествено, си хапвам не повече от 3 пържоли. И тогава вече ви казвам следва най-трудната част. Не слагам нищо, ама нищичко не слагам в уста, чак до вечеря. Направо се чудя, да откъде извадих тая воля, бе. Разказвам ви тези врели кипели, защото гостенката ми тази вечер е един от най-търсените диетолози в света. Моля, посрещете жената, стопила стотици звездни паласки и шкембета. Лекарката, която прибра Бритни Спирс в рамките на един кадър 16 към 9. Доктор Енджи Касабие! Неловка пауза. Добър вечер. Добър вечер, докторе! Да се събличам ли за прегледа или малко да изчакам? Още малко. Още малко. Значи, честно казано, ако всички лекари бяха като теб, здраве му кажи. Ох, благодаря. Първо, да го приемам като комплимент или как? Като комплимент. Значи, както искаш, стига да е в моя полза, както искаш го приемай. Значи, знам, че на лекар всичко се казва, така че аз нищо няма да крия, но се надявам и ти да не криеш нищо от мен тази вечер. Абсолютно нищо. Абсолютно. Кажи ми, защо една млада и безспорно красива жена като теб не си живее живота ми е тръгнала да топи задниците на известните хора, така да се каже? Тормоз. Човек, който обича тормоза, така си живее. Аз обичам да се тормоза по принцип и обичам да видя всички весели около мен. Но нещо напоследък се липсва при мен е веселбата, но пак си имам веселбата от едната част на работата си. Но то още по-хубавичко така става с този акцент, който вкарваш. Родена си в Ливан, да обясня, значи това не е някаква хитрина пак да привлича мъжките погледи и внимание. Родена си в Ливан, как измина пътя от Бейрут до София и днес ли се случи това? Вчера се прибрах, ама по принцип съм дошла преди горе-долу 15 години, повече 19 даже. Имаш впечатляваща биография за годините си, няма да ги споменаваме. Вероятно не ти липсват обожатели с твоята външност. Всъщност с външността ли ги пленяваш или с разговори за медицина и диетология? Предимно с разговори за диетология. Предимно с това? Значи ти като им се явиш и като им заговориш, те само медицински книги разгръщат и само те слушат внимателно. Само с това, да. Нищо друго, никакви покани за вечеря или нещо подобно. Никак. Аз съм първия най-вероятно. Добре, Стефан Данилов не може да не се е пробвал, кажи честно. Не, моля ви се, в никакъв случай. Аз даже съм много близка с жена му и сме наистина много ги уважавам и двамата, така че... Много е хубаво, че се запъваш на термина жена му. Значи много трудно тая дума някак си излиза от устата ти. Жена му, приятелката му. Не е така. Ти имаш кабинети в Дубай, Кипър и тук в България. И в Ливан. И в Ливан. И да се надяваме скоро в Лондон. Опа! Добре, кажи ми, къде има най-много материал за работа? Къде има най-много закръглени дами, така да се каже, които идват при теб да топят килограми? Значи в България имаше най-малко, да почнем от сега, но сега напоследък нещо се увеличи процента на затлъстяването, то предимно при деца. Така че по принцип в България няма по-закръглени, но сега вече се промениха нещата. Да, навсякъде е така. Аз защото имам един въпрос ме мъчи много отдавна, Енджи. Винаги съм се чудил как да отговарям на мои гаджета, като ме питат: Мило, напълнява ли съм? Ти какво ме съветваш? Как трябва да отговоря по най-безопасния начин? Перфектно изглеждате, нито грам. Сериозно? Да. Добре, при теб... Иначе ще ви намразят. Колкото да истината да е важна, те ще ви намразят след думата от грам. Значи истината е потъпваме. Значи искаш да ти ме учиш да лъжа, така ли? Малко, от време на време е малко по-лесно да... Една малка лъжа. Добре, ако е напълняла много сега, аз как да кажа, нищо ти няма? Съвсем леко си задържала вода. Задържала вода, перфектно! Добре. Аз дали съм задържал вода така, като съм гледал, но нищо, ще отида после до едно място и да... Друго съм задържал, ама се надявам и това да го разкарам скоро. Разкажи ми за своите клиенти сред холивудските звезди. Например, Бритни Спирс, по-капризна ли от нашия баталамбо Стефан Данилов? Господин Данилов въобще не е капризен. Напротив, той е много стриктен и наистина е спазвал абсолютно всичко много точно. Даже, когато му се изпращаха салати, той не ги е вкусявал.
Сериозно? Просто да не се греши. Така че той беше много точно, както и Бритни не е имала някакви претенции. Тя търсеше някакъв ефект по-бърз. И била много стриктна и точно беше отчудена от варианта с диета без гладуване и да се хапва каквото си иска, без да си лишава. А имало ли е депутатки, български депутатки, които са били твои пациентки? Има. А така... Без да питам... Нали няма да ми питат за имена? Не. Я ти само ми кажи, кои са, аз за имената няма да те питам. Добре, окей. Как изглеждат ли да ви кажа? Не, кои са точно? Еми по-нататък ще разберете. По-нататък. Името Фидосова, познато ли ти е? Говори ли ти нещо? Не. В никакъв случай не ми е познато. Сачева? Не. Манолова? Михайлова? Въобще не съм чула никога. Не мога да изкопча нищо от тебе. Значи лекарската тайна е много... Да речем, че те задържат просто вода, а ти задържаш имената им в тайна. Може би нещо такова, да. Според теб, уместен ли е идеалът за жена, който ни се налага днес? Все пак между трите грации до Кейт Мос има огромна разлика. Да. Къде е златната среда? Как трябва да изглежда една перфектна жена, според теб? Трябва да се харесва. Точно така, както се харесва един човек, така е най-добре. Защото може би, независимо как аз го гледам от моите очи, той като не се е харесал, няма как да го убеда. И моята работа е не само да си им смена начина на хранене, а всъщност да им смена просто начина на мислене, да спрат да мислят за диети непрекъснато и да почват да се харесват. Това е първата стъпка към успеха. Тоест, ако сам се харесваш, всичко е наред? Естествено, защото ние сами се излъчваме каризма и абсолютно всичко друго. Като нямаме ние самочувствие, няма как да го излъчваме към другите. Защото аз наскоро четох, че според някакво изследване мъжете не си падали по клещеви жени. Защото все пак в България ние тук, деца викаме една приказка, мъжът трябва да има за какво да се хване. Нали? Ти съгласна ли си? Това го казват и за арабския свят, но много не е. Значи сега не отиваме към клещава, нито към пълно. Нали, да няма пълноти, аз много бъркам български език, ама ще ме разберете. Много добре ти се получава, много добре ти се получава. А ти имаш ли си гадже? Да те попитам много. Имаш? Тук в студиото ли е? Не. Добре, значи спокойно. Да. Къде мъжете са най-хубави? Къде са най-хубави? Навсякъде. Не може. Ти откъде си хареса гадже? Грък. Грък? Моля ти се! Ама какво да направя? Това е толкова хубави българи имаме тук, нали? И той да се запознае с грък в България е точно нещо... нали? Айде, отмъкнаха хубавото Енджи го отмъкнаха в Гърция. Какво да направим? Да, добре. С какво толкова те впечатли? С какво един мъж може да впечатли доктор като теб, човек, който е специалист по изваяване на перфектни тела? Той няма много перфектно тяло, но за мен си перфектен, така че и предпочитам, колкото по-е малко по-пълничък, по-не го гледат, така че така ми е по-спокойно. Значи малко по-другите да не го гледат само за мене да си ето. Защото аз знам, така ми подшушнаха, че ти си близка позната приятелка с шейха на Дубай, емира на Дубай. Аз ги бъркам двата щата. Не на Дубай, значи на Саудитската Арабия принца, той ми е много близък, защото той е гадже на моята най-близка приятелка. Ти за това така, защото аз помислих там, като се движиш между принцове, не си ли умаяла някой принц? Не съм. Не си падам по принцове. Да. Ама винаги може да ти писне и да станеш принцеса, нали? Ако гърка нещо в газалука. Може би, не знам. Ще си говорим и пак. Добре, какво ми препоръчваш на мен така, като ме гледаш, да извая една перфектна фигура? Какво обичате предимно? Малко повече плодове и повече сладолет. Падаш си по сладолет? Май да. А любов? Предимно. Рецептата секс и ябълки, дали е добра за перфектното тяло? Аз много не обичам ябълките, не мога да ти кажа. Добре, тогава да ще наблегнем на другото. Изчакаме след малко, Енджи. Благодаря ти за това прекрасно гостуване. Очаквам с търпение как ще продължи нашия разговор в гримьорната. На гости ми беше най-антипръшки настроената жена, която познавам. Доктор Енджи Касабие, моя личен лекар от днес. Чао, Енджи! Народе мой! 8-метровия сом хванат в река Дунав принудил рибаря да му изпълни 3 желания.
Вижте, вече сам си прави кашу. Вече 2 години полицията не може да залови директора на завода за вазелин, понеже непрекъснато им се изплъзвал. Това си бяха мои простоти, затова не включих и бенда. А сега, простотиите на журналистите, по-известни като заглавията, за които не ни стигна времето. Затворник глътна 22 пирона. Препоръчвам акане с магнит. Бекъм 2 точки. Проститутката ми правеше само масажи. Не си спа с проститутка, а с масажистка, нали? По наводнените улици в Австралия плуват акули. Просто си търся нова работа, коментира Люба Колезич. На Лора и забранили да забременява. Гати, таман си бях събул панталона и гледай какво става. Народе мой, това беше всичко от нас за тази вечер. Гледайте ни утре, когато ще ми гостува един човек, който най-сетне ще ми обясни какво се случва в отношенията между Совка и Дачо. Че от напрежение от 2 месеца не съм спал, нали? Журналиста, който е или между чершафите, или между шаларите. Човекът, който нарича клюките лайфстайл. Главният редактор на списание Слава Борис Ангелов. А сега останете с новините на TV7 и запомнете, не случайно точно Жълто море се намира до най-гъсто населената държава в света. А сега за десерт Поли ще забие едно парче, което аз лично бих третирал с газ маси от сет. Рехаб и Поли Генова!